Това тук е ръка Шепот. Да видите. Това е ръка Шепот. А ето това пред нас се нарича Стара планина. Ето да видите отблизко. Вижте колко е така. В момента аз съм на почивка. Ето ме. Здравейте, хора. Какво правите? И ето тук сега сме на Стара планина, както виждате. И ето там в далечината виждаме колко е красива планината. Вижте там колко е оранжево. И до скоро. Правя нови видеа. И така нататък. А от мен, чао! Ей!